Така, всеки вкусен. Първо аз съм готина. После Михаела, Михаела е много умна. Даяна Ростав може да преписва. Йоанна Борозова живее до нас. С Моника приличахме на фея, много хубава. Зорница, Зорница, не познавам много добре, много тихо. Диана, двете сестри Зарева, ги чуете как се карат, много са готини. Много могат да смеете с тях. Може ли е така? Сесто е много хубава. Не знам, не познавам много добре, готина е. Вили. Вилито... You're the best. Да. Жасмина е много яко тяло. Не знам, тя е готина. Стела Анчева, Хагрид, много обичам, много луда. Деница Василева, с нея може много да смеете. Не много обичам. Петко, гаджето на Моника, много се нали? Не сме гаджета сега, ама аз те не се харесвам, че сега да кажа се извиняй. Мартин Тодоров. Как да за Мартин? Иван Сростов. Не се зле. Стела Зарева, много добре са, много миличка. Марито, не много обичам. Някаква фенка на Джастин Бибър. Трябва да се видим скоро. Да, между другото. Георги Велев, много перверзен. Монито, говори вече за него. Деница Димитрова е много готина, в Истанбул беше много яка. Руслав, кой каза Руслав, много е бавен, много гадни попки. Добре, че ги сега. Има много изтъркани лавове. Да. Никой не му се получават нещо. Да ми за много смешен, пък всъщност не. Давид постоянно закъсня за час. Винаги наказват това и постоянно иска iPhone. Да, много е нахален. Всички учители много го обичат. Илина... Кой беше римска грива или кога? Да, римска грива или нещо, какво беше нарекла госпожата в български. Илина много обичам. Тя знае всичко. Дарена, постоянно след Стела Янчева се махне, не знам, няма познавам много добре. Качина... Какво? Качина, много готина, Понито, много хубава, много ума. Как се казва, Михаил? Не каза да ви за него. За Михаил не съм казала. Каза още от началото. Глупости. Добре. Михаил... Много смешно визуален прави, докато бягаме там на спринтове и разни такива неща. Моника. Така, Пресян... Някой... Приличаме на заек. От Уини да Пула. Да. И Мартин Динев, Любим по някакви вичета. Да. Йонито и няма тук на снимката. Йонито е... Пони. Да, Пони. Всички обичат, много е добричка и много легла, обаче много е готина.